И окей, здравейте. Значи, беше ми много скучно и не ми се спи. И реших в 1 часа да снимам някакво видео. Защото ми е много скучно. Така, утре мисля, ще снимам първото си видео, което ще снимам с приятел. Но още не знам какво ще играем, нямам си на представа. Мисля да играем Payday, но не знам дали той ще се съгласи. Нямам си представа. И искам да кажа, че утре ще кача първото видео с приятел. И още какво да кажа, понеже да казвам нещо, понеже ми е скучно, да минава времето. Искам да кажа, голям фен съм на Посейден. И той направи клип, в който феновете му могат да играят с него на ето тази игра, War Thunder. О мага, what the fuck, какво е това? Change the color, окей. Окей. Както беше. О мага, както беше. Както е. Така, не знам, ще си довършим Super Meat Boy някой друг спорт. Смисъл, ще довършим Super Meat Boy след като снимам с приятелят ми. И да, мисля, това да е. Да, това. И до другото видео, до виждане!